Между 15 и 20 дни са необходими за изграждане на имунитет срещу грипните вируси след поставяне на ваксината. За трета година в регионалната здравна инспекция в Шумен не се поставят противогрипни ваксини. Шуменци, които желаят да се вакцинират, трябва да се обърнат към личния си лекар. В аптечната мрежа има ваксини, два вида ваксини, които могат да се ги закупят оттам, да се ги съхраняват при хладилни условия от плюс 2 до плюс 8 градуса, докато дойде време да се поставят ваксините и най-добре е да се ги поставят при личните лекари. А какви щамове са заложени в тях тази година? Както всяка година, Световната здравна организация до месец март-април, след редица проучвания и очаквания, препоръчва на световните производители на ваксини, какви щамове ще се очакват да циркулират през есенно-зимния сезон. Тази година се очаква разпространението на вирусите от тип А – Мичиган и Хонг-Конг и от тип Б – Брисбейн и нерегистрирания у нас досега – Фукет. Тази година за първи път в една от ваксините, вместо три, както досега беше винаги по три щама застъпени, в една от ваксините през тази година имаме четвърти щаб, този, който споменах, от тип Б – Фукет. Това е в ваксината Ваксигрип. Тоест, тя през тази година става 4-валентна. Грипът, който се очаква да върлува тази година, т.е. признаците за него, по-различни ли са от тези, които бяха характерни до сега при така наречения свински грип? Не би трябвало да бъдат по-различни. Обикновено заболяването започва внезапно с втрисане, висока температура, отпадналост, болки по мускули и стави и почти във всички случаи болните, които са заразени и са заболели от грип, го изкарват няколко дни на легло. Предимство на вакцинирането е, че при грипна зараза не се получават осложнения. Ваксината се препоръчва на малки деца, възрастни на 65 години, на хора с хронични заболявания и такива, които работят в контакт с много хора.